часа за болекар и реших, че това е най-перфектният момент да снимам дейли влог, защото не съм снимала от около месец. И по принцип не снимам, защото всеки ден случва едно и също нещо и това го има снимано в първия влог, мисля, че. Но да, днес ще е малко по-интересно, плюс това искам да отида до един магазин за, не за мебели, но за домашни потреби. Просто защото искам да си купя чинийки и чаши, т.е. не комплект, защото ние комплект нямаме с който се храним ние, но за снимки, просто защото нашите не са толкова естетични. Да, сега разхождам кучето, по принцип сутрин приятеля ме разхожда кучето в повечето случаи, когато аз съм на работа или когато директно отида на фитнес, какъвто е плана сега. Но работата е там, че той леко се разболява или даже да не кажа, че е малко болен и заради това реших да съм добра приятелка и да му спестя студа, защото в Германия е доста студено и да отида аз да разходя кучето и след това отивам на фитнес директно и след това отивам да взема цветя на мама за имения ден. В принцип това цялото нещо трябваше да се случи малко по-рано и вече трябваше да съм на фитнес и да приключвам даже, но някой си нагласи аларма и я спря и заспа и добре ще направя на алармата за на един час по-късно и да, тогава станах. Ирис, аз нощи доста късно си лигнах. И да, като цяло трябваше да го предвидя, плюс това, когато е почивен ден, обичам да се наспивам, защото така или иначе всеки път, когато съм първа или втора смяна, ставам към 7-8 часа, за някой това може да не е вау, но за човек, който си ляга към 12-1 си е доста вау. И заради това, да, обичам, когато почивам да се наспивам, но не е прекалено, защото ако не си наглася никаква аларма, някога може да отида до 11-12 часа. Аз не обичам да спя толкова късно, просто защото имам чувство, че ми е минал деня. Да, както и да е, стига философски мисли, разхождам кучето и отиваме на фитнес. Аз отивам на фитнес, взела съм си това барче за изпът, защото нищо не съм яла. И по принцип, като сега изобщо съм гладна заради кафето, аз така не огладнявам от кафето, но знам, че в фитнес има шанс да огладня, въпреки че когато ми е по-тежка тренировката не огладнявам. Това имаше някаква научна причина, обаче в момента не мога да ви я кажа, защото не мога да се сетя. Но да, все пак ще охапна това за малко енергия, не е най-добрият вариант, но по-добре без нищо. Аз приключих с фитнеса и сега се опитам да отидем на фитнес и да купя нови цветя. Цветята са купени, освен това успях да купя и кафе, защото събота идвах да купя, понеже точно за Dolce Gusto винаги следи промоциите, да го взема на промоция, просто защото е доста скъпо. И събота идвах да взема, обаче имаш само 2 кутии, аз винаги вземам около 6, защото не много пием, в смисъл и двамата пием всяка сутрин, и аз няма го пия след обед, той няма го пие след обед и много бързо минава. Та взех още 4 кутии да имаме. И сега отивам набързо към мама и после трябва да се къпя и да ям и имам по-малко от час. Мисля, че за да се оправя да свърша всичката работа, преди да трябва да тръгна за зъболекар. И да, защото зъболекара ми е на около 15 км, просто защото е българин. И ходя при него и съм много доволна, между другото ми вади едни мадрици, едни 4 броя на 2 пъти. Не беше толкова зле, колкото всички го описват, така че да, отивам при него отново. И се надявам това, което си мисля да не е така, защото мисля, че имам кариес, което е много странно, защото не съм имала кариес от поне 10 години. И в момента точно започнах да правя всичко правилно. Всяка вечер си почиствам между зъбното пространство с конец. Отделно се жабура с вода за уста, мия си зъбите, нали, нормално с електрическа четка за зъби. Отделно сутрин се жабура с кокосово масло преди да си измия зъбите. И другото, което спрях да пуша, това не съм го споменала тук, но да, реално погледнато факти, които би трябвало да помогнат зъбите ми да се чувстват по-добре. Аз ги забелязвам, че са малко по-бели, но тук имам нещо, защото като си мия зъба с четката за зъби и все едно някой ми бърка в мозъка. Да, трябва да отида да го проверя преди да е станало Коледа и да е станало прекалено късно. Затова сега отивам към мама.
Аз се прибрах, занесох цветята на мама и сега малко се гушкам с този звяр, защото той има нужда от много внимание и ако не му се обръща внимание, се сърди. И сега е около 1 часа. Аз съм от 3 без 15 на заболекар, което означава, че към 2 трябва да тръгна, защото, както ви казах, заболекар ми е на около 20 км. И сега ще направя нещо за хапване и после трябва да си измия зъбите естествено преди заболекар и да се изкъпя, защото след фитнеса, но първо ще хапна, защото не съм яла нищо още. По принцип ме седят пълнени чушки с телешка кайма, обаче няма да ми стигне време да ги направя, защото те са малко по-сложни. Първо трябва да запържа каймата, после да ги изпека и няма да стана толкова бързо, затова или ще е яйца, или ще е нещо от този сорт. Аз почти всеки ден закусвам яйца, между другото, много обичам. Така изглежда обяда ми. Това са 3 цели яйца бъркани, като аз ги бъркам до такава степен, смисъл да не са прекалено изготвени, защото стават сухи. Тук имаме една тортила с прошуто, кото и лек кашкавал, т.е. нискомаслен кашкавал вътре и е изпечена на доста разгънати филийки. Тук имаме половин домат, въпреки че изглежда много, но той беше огромен. И сега ще хапвам. Както виждам, пратена ми оставя малко кола зеро. Ще пина от нея. Мерсито няма да го ядем вече. В смисъл, изядох един бомбон, почерпих се и повече сега няма да ям от него. Но да. В минта ми стана толкова криво. Направих един TikTok тренд, който видях и тренда е снимки. На всяка снимка пише: не бъди причината някой човек да. И примерно не бъде причината някой човек да мрази тялото си, не бъде причината някой човек да го е страх да се храни и така нататък. И ми стана толкова гадно, защото осъзнах реално каква тежест имат думите и как някои хора изобщо не го премислят. В смисъл, представете се, че има хора, най-вероятно има и гледащи, които са така, както и да е. И примерно ти казваш в момента на един човек: ти си много глупав. Обаче този човек в същото време реално е много умен, просто е некомпетентен по някаква тема, защото ние не можем да сме компетентни на всяка тема. Така, ти му казваш, че е много глупав. Този човек първо, ментално, той почва да го премисля през цялото време, почва да си мисля: аз съм глупав, спира да вярва в себе си, в много от случаите, и постоянно си повтаря, ако не може да направи нещо от първия път, повтаря: аз съм много глупав, аз не мога да го направя. И в същото време ти, човека, който си му казал, че е много глупав, си лягаш в леглото и си спиш нормално и изобщо не мислиш, че първо си прецакал целия живот на този човек, защото той сега е една крачка назад върнал, защото той си мисли през цялото време, че не може, защото той си мисли, че е глупав, защото някой си, който най-вероятно е с много по-ниско IQ от неговото, му е казал, че е глупав. И това се отнася за толкова много неща. Просто, моля ви, хора, не обиждайте другите и моля ви, премисляйте нещата в дългосрочен план. Може сега да ви е много окей да кажете: ти си много дебела, ти си много не знам си какво, но това в дългосрочен план може така да прецака психиката на тези хора. Просто няма смисъл. Езика зад зъбите, ако човек не може да го поправи в рамките на няколко секунди, 1 минута или 10 минути, по-добре не му го казвайте. В смисъл, ако има нещо полицейто по зъбите, подрихте, кажете му. Обаче, ако надебелял си, отслабнала си, такива неща, моля ви, спестете си ги, защото не знаете човека психически как е, дали е стабилен, дали не е стабилен. В смисъл, не ви говоря сега да стане да въбили и така нататък, но това не го може адски много да му повлияе. И да, може да му прецакате като цяло целия живот, може да му прецакате желанието за живот, може да с тези 2 думи, примерно, да му кажете: много си дебел, това са 3 думи, както да е, може този човек да започне да има мисли за самоубийство. В смисъл, това са много сериозни теми. Моля ви, просто бъдете добри хора и вместо да гледате как да изкарате кусурите на един човек, как да го обидите, как да му развалите деня, гледайте как да направите обратното, как да оправите деня на някой човек, как да накарате някой човек да се усмихне, как да върнете този спаркъл на някой човек, който го е загубил, защото това е смисъл на живота просто. Накосам, но успях. Наистина беше много накосам. Добре, че нямаше задръцване или нещо такова, защото противен случай нямаше да успея. Сега отиваме и се молим да нямам кариеса, просто да ми се струва и просто да имам някаква чувствителност на зъба. Или ако е кариес, да мога да ми го направят сега, защото да, Коледа идва.
Така. Аз съм изключително щастлива. Излезнах от зъболекара, нямам кариеси, нямам нищо. Единственото нещо, което имам е свръхчувствителност на един от тези зъби. В смисъл, той дори не може да го определи. Казва, че няма външен дефект, най-вероятно някакъв вътрешен и ми сложи някакъв лак, който да ми помогне с тази свръхчувствителност. Им препоръча един друг, който мога да си купя. Отделно ми изчистиха зъбния камък, имам една пломба или нещо подобно за смяна. Той каза точния термин, аз съм с зъболекарските термини, затова да. Но това ще го правим сигурно до година, защото сега е декември месец, средата и първо той няма да има часове, второ аз нямам време. Сега отивам до Action. През цялото време повтарям, че ще ходя до един магазин. Магазинът се казва Action и отивам да си търся някакви домашни потреби. В принцип не съм топ домакинята, в смисъл не съм човек, който постоянно трябва да си купува препарати и така нататък, но искам да си купя чинийки и чашки такива по-естетични, защото моите не ми харесват. Примерно по един-два броя, просто за мен и приятеля ми или за снимки. И да видя какво има, защото за 3 години никога не съм ходила в Action. А Action е една голяма атракция в Германия, мисля, че има и в Белгия и Холандия. И всички ходят постоянно и в TikTok постоянно вижда как някой момиче ходи в Action и показва какво си е купило. И винаги си купува някакви супер красиви неща, които са за декорация на дома, изглеждат много красиво. Да, супер красиво, изглеждат много красиво, както да е. И аз винаги съм искала да отида, но никога не ми остава нито време, нито съм била наблизо. Сега съм доста наблизо, на около 10 км, затова отиваме и се прибрам. Аз стигнах и сега като влезнах в момента ще покажа какво точно съм купила. Едно нещо, че виждате. И май изобщо не го прецених, защото мисля, че става като табуретка. Но май прекалено ниско, но и сега ще видим. Та, нека да покажа какво купих малко от банята. Купих ето такива. Една купих, защото не знам дали ще ми свърши работа това, което си мисля. Но такъв тип кутия. Тя си ме разделите успех, която се отваря. Storage box се води и мисля вътре да си пребара чорапите и белото, защото не се събира чекмеджето, но има си разделител да ги разделя. Или в най-лошия случай ще е само за чорапите ми, ще видим. Да, такава кухена. Изглежда много добре. Отделно си купих това е като табуретка, обаче също време се отваря и вътре се събира отново доста неща може да приберете, затова се взех така, имаше бяла и кафява, взех кафявата, въпреки че бялата беше също много хубава, но беше изкращо бяло, което означава, че много бързо ще изцапа. Аз искам да я ползвам за туалетката. Всъщност току-що приятелят ми извести, че най-вероятно ще е много ниска, но все пак искам да я ползвам за туалетката ми и няма как да е бяло. Смисъл има както след 2 пъти фондите вече няма да е бяла. Купих ето такова, не знам как се казва, нямам никаква представа как се казва това нещо за пържене. По принцип много често не пържен, но понякога пържа кефтета или картофи. И когато пържа, трябва да мога да изцеждам олиото, иначе сложи цялото олио отива в картофите. Да. Купих една ето такава кърпа, която ползваме за лице. За някой това може да е кърпа за коса, но моята коса не се събра в това. Моята коса се събра с такава кърпа. Да, за лице, просто или за ръце в банята или в кухнята, просто наши са много захабени. От DM си купих любимия коректор на трендите, аз си друг път съм го показвала, и един молив за устни. Ето този. Моля, фокусирай. Ето сега изглежда в цвят 225.
Много прилича на един мой молив, за който всички ме питат и го няма в България, затова взех него, за да мога да го направя вече с него. Купих си ето тази чинийка за... Исках такива по-изчистени чинии, с които да мога да качвам снимки в Инстаграм. Тази е по-тъмна и тук на Рант, мисля, че се казва, има златна ивица, която не знам колко много ще издържи, въпреки че ние на ръка не нямаме съдна, така че най-вероятно ще издържи. Отделно си купих 3 протеинови барката от DM, от тяхната марка. И 2 купички взех, като преди да щупя нещо. Едната е обикновена бяла, отново с такъв златен рант за мен и една малка купих за ядки, светлосиня с отново златен рант. И това бяха покупките ми от Action и от DM. Извинявам се за качеството предварително, но е много тъмно и заради това е такова гадно. Сега е 8 часа, аз след като се прибрах и ви показах хола, си починах малко, хапнах и след това направих един power nap, 20 минути спах. Просто наистина много ми се спеше и преди малко се събудих. И сега се разхождаме с Бой и ще се прибрам да готвя за вечеря картофена крем супа, въпреки ще е малко рано, защото приятел ми ще се прибере 10:30. Рано, някакъв човек вървеше супер бавно срещу мен, ма гледаше. Да. Ще изготвя картофена крем супа и евентуално трябва да седна да си пиша проекта, който всъщност не трябваше да предам. Обаче, като гледам, май няма да го предам днес, просто защото за 2 часа едва ли ще успея да го напиша. Той е доста обстоен. В смисъл 10 страници, обаче ресърча ми много ме мори. Наистина, в смисъл не мога да го направя този ресърч за по-малко време. И затова ще ме днем, може би, до края на седмицата. Надявам се сряда всъщност да го предам, защото трябва да започна след това нов. И трябва да почна да се подготвям за друг изпит. Просто съм си сгъстила нещата супер много, но it is what it is. Така трябва да стане. Просто защото искам малко да започнем темпото в университета, понеже бях малко изостанала, мисля, че съм казва. Та, както ще да е, ние се разхождаме, прибираме се и ще се включа после пак. Така изглеждат готовите съставки за крем супата, като вътре има картофи, нямам представа колко грама са, честно казано. Половин морков, обелен и нарезан такива едри парчета и съвсем малко лук, просто за вкус и тук има малко белка. Да. И сега това цялото го забавам с вода и го слагам да се вари, докато картофите и морковите не омекнат напълно. След това се пасира и се слага, аз слагам прясно мляко и малко масло. Реших тук, като ми се прави крем супата, да си направя обяд за утре, като ще си направя пълнени чушки с телешка кайма и ориз. Рецептата е почти като оригиналната, но имам някъде качена рецепта в Инстаграм, като в момента слагам обаче малко повече кайма от тогава и по-малко ориз, просто за да си набавя повече бълтъчини. Ще си направя 3 чушки, целият пакет. Мисля, че защото имам 300 грама телешка кайма и трябва да изразходя цялата. И да, ще има гордо по 100 грама телешка кайма на чушка, което е около 18 грама протеин. Отделно ориз и лук. Една супена лъжица мазнина, в която ще запържим лука. И отделно подправки. Сол, черен пипер, червен пипер. В принцип ползвах преди фикс на Маги за пълнени чушки, обаче не съм ходила до български много отдавна и нямам никакви фиксове. Заради това си ги правя от последния път сама и доста добре ми се получава. Така са чушките ми готови, като не са много съразмерни, затова едната порция ще е 2 по-малки чушки, едната ще е тази голямата, защото тя наистина събра вътре съдържанието на 2 малки, тя е огромна. И изненадващо са си поизпекли отстрани, не знам колко добре са изпекли, със сигурност няма да е колкото нормалните продълговати чушки, но пак тези събрат много повече пълнеж вътре. На ерфрайера съм сложила да се пекат кротони от пълнозърни с хляб с шарена сол. Ето тук е готовата супа, близо до радиатора, за да не изтива прекалено много, понеже приятелям ще се прибере след около половин час. Пасирала съм я вътре, сложих малко прясно мляко и другата част от водата, която беше вътре, смисъл в която се варяха зеленчуците. Стана много добре, много е вкусна и сега чакам приятелям да се прибере и да хапваме. Няма да стигна до писането на проекта днес, но в момента се обработвам една лекция по следващия предмет, по който трябва да се подготвям за изпит. И
След това ще си направя скинкера и ще си лягам, просто защото съм, не знам, хем направих пауърнеп, хем не съм спала толкова малко и въпреки всичко съм изключително изморена и страшно много ми се спи. Буквално след като се наядох, можех директно да слегна. Ама доста време сръвах на телефона и сега просто реших да си обработя тази лекция, за да знам, че преди това съм свършила и да ми остане само една отворена задача от днес за утре. И така ми е по-спокойно и не знам, аз имам някакъв проблем, ако ми останат прекалено много отворени задачи, т.е. на които не съм им ударила тикчето, ми е много гадно и не мога да си легна да спя спокойно и в същото време знам, че е по-добре за мен да си легна, когато съм изморена, за да мога да се наспя следващия ден, да имам повече енергия да свърша задачите, затова да, правя тази задача и после ще се включа с скинкера. Стана време да се оправям за лягане и да си лягам, като първото нещо, което правя всяка вечер, преди да си измия зъбите, е да си минавам между зъбното пространство с медите зъби. И да, това го правим преди да си измия зъбите, защото гледах един зъб лекар, който обясняваше, че флорида от пастата зъби трябва да влезе след това на междупочистените зъби, за да предотврати кариеси, а при възрастните хора кариесите се образуват предимно между зъбите, не като пред децата. И заради това го правя това нещо всяка вечер, като тази вечер ще изпестя долната страна, защото не избях, както видяхте на зъболекар и ми почистиха зъбния камък и малко ми разрани вениците отдолу и сега се притеснявам да не ги разкървавя отново и затова ще мина само отгоре. Но в принцип давам и двете страни отгоре отдолу. Също сминах и малко отдолу, просто защото имам чувство, че нещо на зъбите и ме дразни. След това винаги си мия зъбите. Първо смия зъбите и после минавам с това, което е за махане на бактериите от езика, защото задната част на читката ви за зъби не е достатъчна. В момента използвам тази паста на Oral-B. Пред това използвах една на Sensodyne, като цяло каквато ми хареса в другерията, не я вземам. След като вече съм си измила зъбите, винаги се жабура 30 секунди с някаква вода за уста. Тая е най-неприятната, която сега съм ползвала между другото. По принцип ползвах една на... не мога да сетя в момента. Aquafresh, мисля, че алтернативната версия в България, иначе тук се казва Odol-Med. Тя беше хубава на вкус. Аз не знам коя е добра, коя не е добра. Тази му отвратителен вкус, но се свиква. Та... чак след като сме приключили с устната хигиена, т.е. с зъбите, чак тогава преминавам към скинкера, просто защото в противен случай тук в тази зона ми изсъхва много устата от пастата и от продукти за уста и заради това избягвам да го правя след това и препоръчвам на вас първо да си миете зъбите. Първо ръцете и зъбите и след това лицето. Ползвам този гел. Ако фокусира, ще е супер. Да, на Neutrogena Hydro Boost, този без парфюм, защото имате версия с парфюм, като цяло ползвам от известно време и съм много доволна от него. След като сме почистили лицето, преминаваме към същинския скинкер, който малко се мини вечер, според да ви се. Ако си мия косата, няма да използвам АХА и БХ, т.е. не знам как се бъде точно. Химичен пилинг слагам на лицето за 10 минути, после го измивам и после използвам само крем за хидратация, защото той не си разбира много с всякакви продукти. Но тази вечер съм си на класическата скинкер рутина, като започвам с този тонер, който ми беше подарен от мои приятелки. Е много хубав. Много ми харесва консистенцията, че не е прекалено течен, а е малко по-гъст. Не знам, може би видяхте. И просто може да седнете с пръст да го нанасят. Имам един прибор на Skin 1004, той е изключително течен. И да, мисля, че той е измислен да се слага с памучно тампонче, но аз не обичам да използвам тонера с памучно тампонче, просто защото за мен това е загубен продукт. И не мога да сложа толкова много тонер, колкото слагам, когато сложа на ръката. Затова го ползвам така и, както казах, аз съм лично много доволна от този тонер. Много добре се усеща на лицето и много добре хидратира според мен.
Разнасям го и го оставям така 5-10 секунди. Не го оставям много дълго като цяло, защото не ми се чака. След това използвам ето тази ампула на Skin 1004, ако фокусира. Да, ето тази. Това е, мисля, че интензивната пробиосика, т.е. тя е за хидратация. Ние също слагам. Но първо на ръката не си слагам директно с пипетката на лицето, защото не е много хубаво, ако имате активни пъпки. Те могат да се разнесат бактериите по самата пипетка, после в шишето и по този начин да си ги разнесете по цялото лице. Аз реално нямам активни пъпки или някакви, кой знае какви бактерии по лицето, но все пак не е препоръчително да се прави с пипетката директно върху лицето, затова предпочитам върху ръцете. След това използвам крема от същата серия и същата марка, който също беше подарък от моите приятелки. И си слагам от него. Сега като съм с по-къси ногти е доста по-удобно, защото просто мога да бръкна бурканчето много по-удобно, отколкото преди. Слагам се ето така. Между другото мирише много хубаво, много клин, как си. Чисто. Косата ми постоянно ми пречи. И слагам и от него. Като гледам малко да разнеса и по шията, защото доста често забравям и не искам да стана да стана баба с младо лице и с старина шия, затова е хубаво да слагате и на шията. Както на лицето на мен, както на челото на мен, челото ми е най-сухата част от лицето, буквално. Да, усещам как скоро ще имам нужда от ботокс, но се опитвам да го предотвратя. Скинкера е готов, сега продължавам към грижа за устните. В противен случай устните ми утре ще са много сухи, затова винаги слагам всяка вечер хиалуронова киселина, като аз ползвам тази марка Revox. Ето така изглежда. И слагам съвсем малко. В този случай използвам петката директно на устните, просто защото в противен случай няма как. Тоест на мен ми е по-удобно. Ето така слагам съвсем малко и го разнасям с едно балсам за устни. Оставям го така да действа още 1-2 секунди, в смисъл съвсем леко да попия, да не е толкова мокро. И веднага след това слагам вазелин. Идеята на това цялото нещо, и сега ще ви обясня, само да фокусирам. Хиалуроновата киселина е хидратираща, а вазелина е продукт, който заключва хидратацията. Вазелина сам по себе си в принцип не хидратира, той само заключва хидратацията. Тоест, примерно, ако си го сложите на лицето, след скинкер ретина, може да помогне да заключи хидратацията за цяла нощ, да не губите хидратация. Но ако го сложите без никакъв скинкер отдолу, няма чак такъв смисъл. Може да го слагате, примерно, ако излизате, да предпазвате устните си от студа, за да не изсъхват и да не губят хидратация, но е по-добре, когато имате серум, който хидратира отдолу и просто вазелина да заключи хидратацията отгоре. И това е края на днешното видео. Много благодаря, че останахте до тук и че гледахте до края. Ако видеото ви е харесало, ударете по един палец нагоре и се абонирайте за канала ми, като не забравяйте да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път. Чао!